Здравейте, аз съм Мона Гочева и съм майка на Никола, едно от първите деца на Bamboo Kids House. Как разбрах за градината? Една моя приятелка беше направила така доста детайлно и мащабно проучване за частните детски градини в София и ми препоръча Bamboo, така че аз веднага направих среща, защото беше време Никола да започне детска градина. Това беше малко преди да стане на 2 всъщност. Дойдох в Bamboo и наистина бях изключително очарована. Честно казано, къщата, в която е детската градина, е като все едно влизаш в някаква детска приказка. За мен беше вълнуващо като възрастен, а пък просто не мога да си представя за децата колко готино е, защото има нарисувани... Здравей! Айде, ела. И ти ще си в Bamboo, да? Има нарисувани приказни герои, има много играчки, мястото е супер светло, просторно, всяка занималня всъщност е така измислена по различен начин, така че да не им омръзва на децата. Също така ми харесва, че има огромно разнообразие от играчки. Естествено, повечето са супер образователни, подходящи за всяка възраст, за всеки интерес, за всяко дете, така че да не им е скучно и да се забавляват. Това, което всъщност ми направи най-голямо впечатление, тъй като аз не съм със сигурност от тези най-взискателните майки с хиляди изисквания за това как да се отглежда детето и за мен най-важно е реално децата ми да се чувстват спокойни и щастливи, докато учат и опознават света. И много ми хареса и идеологията на създателите на Bamboo, че е точно същата, каквато е моята идея за отглеждане на моите деца. Хората, които се грижат за децата, освен големи професионалисти, са наистина хора, които обичат децата и се грижат с тях с любов и внимание. Ние отиваме на разходка, след малко ще се върнем. Това, което също харесвам в градината е, че наистина е създаден един абсолютно домашен уют, т.е. не е претрупано с играчки, няма излишни мебели, децата имат достатъчно пространство, за да играят, да тичат и в същото време да се занимават, а заниманията са просто супер разнообразни. Това, което много харесвам е, че всеки родител получава обратна връзка всеки ден. Ние получаваме едни рапорти, в които е описано общо взето целият ден на детето, как е преминал, от това какво е хапвал, спал ли е, ако е спал, колко е спал, от колко до колко, за да може да се спазва режима на детето. И абсолютно цялата програма на детето от сутринта до вечерта, като наистина аз в началото, когато четох колко занимания имат, се притесних и си казах, боже, тия деца имат по-ангажиран график от мен. Но всъщност всичко, което те правят през разказване на приказки, рисуване, учат се вече в по-горните групи, естествено, започват да смятат, да пишат, да четат малко по малко буквички. Всичко преминава през игра и тези игри са измислени много хубаво и минават много леко за всяко едно дете и за неговата възраст. Също така, учат 2 езика, т.е. детската градина е двуезична, имат преподавател на английски и преподавател на български. Групите в детската градина са малки, като във всяка група има 2 преподаватели, които са по цял ден с тях, което е супер, защото така може да се отделя индивидуално внимание на всяко едно дете. Знам, че адаптацията е един от най-тежките моменти за всеки родител. Родителите се притесняват дали детето ще се чувства добре, дали няма да плаче много, колко ще плаче, кога ще спре да плаче. И това като съвет от мен е, че всъщност не само детската градина е важна, но и родителите трябва да подготвят детето, да подготвят и себе си, за да може този период да мине по-леко и по-спокойно за всички. Като цяло Никола премина през този период доста леко, бих казала. Премина всичко за няколко седмици и от тогава си ходи с абсолютен кеф на градина. Освен заниманията в детската градина, за мен беше много важно да имат и външно пространство, в което да играят децата и да са активни навън. И двете детски градини, и двете бази разполагат с много хубави дворчета и децата излизат всеки ден, така че и това е един огромен бонус. Освен всичко, което се случва в детската градина, децата имат и допълнителни занимания, които са изключително вълнуващи и интересни за тях. Ходиха на планетариум, в зоологическата градина, ходят на културни мероприятия, като театър и така нататък. Така че това също е много интересно и вълнуващо за тях. В детската градина има и яслени групи и аз много се радвам за този факт, защото още през септември тази година
Лея също ще започне в една от яслените групи. Добре, какво да кажа? Нещо за финал.